Отдавна ми се иска да поговоря за темата, с която идва и си отива. Напоследък заглъхва, появява се пак за нашата планета Земя. Колко е плоска, колко е кръгла. Доводи в двете посоки. Каква е нашата планета? Наистина ли е плоска, наистина ли е кръгла? И ми се иска за тези, които се лутат, които се чудят къде е истината, доколко всяка една идея и представа за Земята е вярна. Тук мога да споделя и да кажа. Да почна малко по-отдалече. Нашето съзнание твори нашата реалност. Представете си го като прожектора в киносалона, който прожектира филма. Това, което сложим в прожекционния апарат, това ще излезе на екрана. И в този смисъл, ако говорим за някаква форма на Земята, то интересният въпрос е да си отговориме за каквато и да е форма, примерно, каква форма има нашата мисъл. Или когато сънуваме, нашия сън каква форма има? Кръгла, плоска, квадратна? Задавам тези риторични въпроси, за да ви насоча, да усетите и разберете, че формата на Земята е такава, каквато ние я сътворим. Имаме колективното съгласие да решим колективно как да възприемаме планетата. В даден момент тя може да бъде всякаква форма, която ние създадем като мощни съзнания, колективно, разбира се. Тук има договорки и условия, които не могат да се нарушават. Съзнанието твори в сфера, по принцип, така че по-достоверно звучи това тя да бъде сфера. Но не е задължително да бъде сфера. Тя може да бъде и тя е това, което ние колективно творим. Самата планета е съзнание сама по себе си, но тя е проекция на нашето съзнание. Ние сме творци, не творим индивидуално, ние сме сътворци и колективно имаме договорки, като дойдем на тази Земя, как да възприемаме така наречената реалност. Затова Земята може да бъде възприемана по много начини. Всеки един начин е колкото верен, толкова и неверен. Както казах, сънят, ако за вашия сън има някаква форма и може да бъде определена, то тогава може да говорим и за определена форма на Земята. Или ако говорим каква форма е вашата мисъл и я определите, то подобна форма може да има и планетата. Естествено, това не са индивидуални възприятия. Колективно ние имаме договорка да я възприемаме като сфера. Но тя е многоизмерна. В физическия свят може да бъде възприета като сфера, в другите измерения може да бъде като плазма, като дишащо, разумно същество. Това ми се искаше само да споделя, защото са големи споровете, големи доводи излизат в социалните медии и всеки има правото да възприема Земята както намери за добре и до известна степен винаги ще бъде прав. Но да се категоризират по този начин и да се вменява на хората, че Земята е в определена форма, просто е за мен един вид нереална заблуда. Никой не може да ви убеди каква форма е вашия сън или каква форма има вашата мисъл, когато се появи в ума ви. Нали? Вие творите реалността. Тя е холограма, някои я наричат. Тази холограма се видоизменя в съотношение на това как виждате вашата реалност и какви филтри имате. През какви филтри, през какви програми възприемате реалността. Доколко тя е реална, има степени на реалност. Възприятията и филтрите на всеки индивид са многообразни и различни. Така че просто да се замислите за това, когато говорим за някакви
такива конкретни, категорични изказвания за това нашата планета, Гая, каква форма има. Благодаря ви!